това включване. Жоро Манев сега, Стара Загора. Добро утро, Жоро. Здравейте от Стара Загора. Тук шествието започна. Започна с балони, на които бяха окочени всички български букви и те полетяха към небето, а хиляди отправиха погледи към началото на шествието, което бе с издигането на знамето на Стара Загора. Това, което виждате, е още детските градини, които преминават през централната улица, пешеходна в Стара Загора. Над 4000 ученици са включени през тази година в това шествие, но сега за мен е голямо удоволствие да ви представя един ученик. Тепърва започват да преминават училищата, но при нас е Преслав. Благодарение на нова телевизия, благодарение на призива, който направиха неговите родители, той заминава само след месец и нещо в Южна Корея, Сеул, и ще бъде един от малкото европейци, да не кажа единствените, които ще представят България в азиатското математическо състезание. Как се чувстваш на днешния празник и честит празник първо? Честит празник. Първо бих искал да благодаря на моите родители и на всички, които помогнаха да съберем сумата, и много добре се чувствам в момента, че съм един от малкото европейци, които ще участва в азиатското математическо състезание АЕМО. Благодаря ти, изправи се само. Нека да задам един такъв въпрос. Какво е за теб математиката? От майка ти разбраш, на кой на частни уроци, но всеки ден, връщайки се от училище, вместо да играеш, вън решаваш задачи. Ами за мен математиката е нещо прекрасно. Почти, да не кажа, всеки ден решавам задачи за състезания. За мен е удоволствие да решавам задачи, удоволствие да се явявам на състезания по математика. Просто за мен математиката е нещо прекрасно. Благодаря ти. Нека да завършим с това, което каза един от преподавателите на Преслав, че хората, които се явяват на това състезание в Азия, са хората, които в бъдеще техните светли умове управляват света. Пожелавам ти го, ти да бъдеш един от светлите умове на България. Благодарение на нова телевизия, на десетки дарители, а един от първите хора, които се обади, между другото, беше кметът на Стара Загора Живко Иванов, който също подкрепи Преслав за тази кауза, и разбира се, десетки дарители, благодарение на които той се отправя към Сеул. Виждате част от шествието, тепърва почват училищата, тепърва ще става още по-шумно, още по-цветно тук в Стара Загора. Както ви казах, над 4000 души ученици от детските градини участват в днешното празнично шествие в града на Лепите. Благодарим ти, и да, още едно с благодарности към всички, които подкрепиха Преслав. Буквално за часове бяха събрани средствата, необходими за да замине той за това състезание. Този красив ум. И то с такава конкуренция, азиатците са номер едно. Сега... Да е.